Зеко, искаме да ви благодарим, че се съгласихте да дадете интервю за зрителите на Код Спорт. Вие сте футболист с уникална кариера и за нас е чест, ще се разговаряме с вас. Как се чувства централният нападател на Интер и на Босна и Херцеговина в лагера на държавния тим? Хвала вам. Благодаря ви и благодаря, че сте тук. Надявам се да не ви е студено и да се наслаждавате на престоя си в Босна и Херцеговина. Преди два дни навърших 36 години. Винаги съм твърдял, че един футболист трябва да играе в националния отбор, докато може да помогне. Тук съм и ще бъда тук, докато съм в помощ на отбора и новия селекционер. За мен винаги е било чест да съм национал. Вие сте капитан на националния тим. Как действа тандема Джеко Петев? Как работите с българския селекционер? Работи добре, както се вижда от предишните квалификации. Не е вярно това, което се говори от някой за него, че не се справил на ниво. Мисля, че в отминалите квалификации не се справихме добре само в един матч, и то е срещу Финландия у дома. Загубихме го и така, за съжаление, загубихме и шансовете за бараж. Но въпреки това мисля, че генерално този квалификационен цикъл беше добър, тъй като в отбора има доста млади играчи. Нов беше и селекционерът, който трябваше да въведе и наложи своите тактически виждания. Вярвам, че сега ще сме напълно готови за предстоящите квалификационни мачове. Кои са най-силните качества на Ивайло Петев? С какво най-вече той ви импонира? Жал ми е най-много, че когато дойде, не получи добро посрещане. Някои наши хора гледат на други хора въз основа на онова, което някой им е казал. Въпреки това, още от първите си дни тук, той доказа, че е голям професионалист. По време на мачовете показа, че има свои идеи. И въобще, мисля, че е един от най-добрите селекционери, които сме имали. Все още съжалявам за онзи матч с Финландия, защото този отбор с него начело заслужаваше много повече от това, което в крайна сметка постигна. Какъв е колективът в националния отбор днес? Може ли да се каже, че под ръководството на Ивайло Петев сте като юмрук и имате реални шансове да се класирате за финалите на Европейското първенство през 2024 година в Германия? Треньорът трябва да е винаги искрен с играчите. Това е една от отличителните черти на шефа Петев. Той винаги е искрен с нас. Казва ни всичко в очите. Какво очаква от нас или какво не сме направили както трябва. Точно това очакваме ние от него. Да ни казва смело и открито как стоят нещата. В отбор има млади футболисти, има и някои по-опитни като мен. И няма да крия, ние по-старите заедно с Петев се опитваме да помогнем на младите да вървят в правилния път. Само така ще можем да изпълним целта си – да играем на финали на Европейско. През този сезон сте играч на Интер. Казват, че сте дошъл за скудетото. Ще успеят ли нероазурите да защитат титлата, която спечелиха през миналия сезон? Началото на сезона, след като бяха продадени двама играчи и треньорът неочаквано си тръгна, никой не очакваше Интер да се бори отново за титлата. По едно време обаче бяхме големия фаворит, тъй като играхме много добре и имахме 4 точки преднина пред Милан и Наполи. След това малко намалихме темпото и спечелихме само 7 точки от 7 матча, което изобщо не е добре за отбор от екстра класа като Интер. Може би заради това минахме малко на заден план, тъй като Милан стана първи, а Наполи се движише втори. Но по принцип, до края на първенството всичко е възможно.
Лесно ли се адаптирахте към играта на новия си тим, след като прекарахте 6 сезона в Рома? Бързо, тъй като вече бях запознат с италианския футбол. Познавах и първенството, и езика, така че ми беше доста по-лесно. Знаех и много от играчите на Интер, от мачовете си срещу тях и нямах проблеми с адаптацията. Кое попречи на Интер да елиминира Ливърпул на осми на финалите в Шампионска лига през този сезон? Така е наистина. И на Сан Сиро играхме добре и не заслужавахме да загубим с 0 на 2. Но това е футболът. Затова и казваме, че тази велика игра е най-хубавото нещо на света. Всичко е възможно. Преди мача никой не би казал, че можем да победим Ливърпул на техен терен. Но точно това се случи и ако не беше втория червен картон веднага след гола, можеха да се случат още много драматични събития. Играли сте в 3 от 4-те топ първенства на Европа. На кое място поставяте скудетото? За мен най-силното първенство в света е Висшата лига. Там се играе директен и тотален футбол. Всяка лига си има своите специфичности. В Италия се залага много на тактиката и в този аспект най-много научих в Италия. Бях 4 години и половина в Манчестър Сити. Радвам се, че накрая се озовах в Италия, тъй като в тази страна се чувствам много добре. Играх за Рома, сега за Интер. Два големи клуба, не само за Италия, но и в Европа. Доволен съм много от живота. Сега ще ви върнем в началото на вашата кариера. Защо избрахте футбола и как реагираха родителите ви, Митхат и Белма, на любовта ви към най-популярния спорт? Баща ми е играл футбол, макар и не на професионално ниво. Вероятно, от него ми е любовта към футбола. Веднага след войната в Босна и Херцеговина, той ме заведе да тренирам в Железничар Сараево. Тогава нямаше условия, нямаше терени и тренирахме в едно училище. Така започна моята генерация при треньора Юсуф Шеферович, който, за съжаление, вече не е сред нас. Тренирали ли сте някакъв друг спорт, освен футбол? Баскетбол. В училище много играхме баскет, включително и след часовете. Двама на двама. Именно баскет, а не футбол. Може би заради това израснах толкова много на ръст. В онези години Андрий Шевченко е вашият идол. Какво най-много ви впечатляваше в украинската звезда? Беше ми идол, вероятно защото някои треньори в школата на Железничар ме наричаха Шевченко. Един треньор ми казваше: «Ти си истински Шевченко». Оттам е любовта ми към него. Вследствие на това започнах да следя мачовете му в Милан и в останалите отбори. Заради него ли симпатизирахте на Милан? Да. Като млад подкрепях Милан, защото той беше техен играч. Но сега съм футболист на Интер. Това показва колко непредвидим е живота. Сега, например, с моя отбор искаме силно да побеждаваме Милан. Това е футболът. Именно след втората година в Теплице идва офертата от Волфсбург по настояване на треньора Феликс Магат. Вълците борят 4 милиона евро за вас, за да ви привлекат. Все още се коментира титлата, която спечелихте през сезон 2007-2008 и убийственият тандем между вас и бразилеца Графите. Разкажете ни малко за немския ви период. Тогава бях все още млад, само на 21 години. По това време Феликс Магат беше един от най-добрите треньори в Германия и в тези ширини на Европа. Най-вече за това, за мен беше голяма чест, че точно той ме поиска за своя тим. Имах и други предложения, но чакахме точната за мен, която дойде именно от Волфсбург. Това беше поредното правилно решение в кариерата ми. Магът беше много взискателен треньор. При него
Много се тичаше, но имаше защо. Ще ви разкрия сега, че имаше играчи, които повръщаха по време на неговите тренировки. Крайна сметка, това накрая ни правеше по-силни и издържливи. Той държеше на известната немска дисциплина. Бяхме млад тим в този период и дадохме максимума, за да станем шампиони. Имахме в отбора графите, както и вие отбелязахте, който редовно вкарваше. Зад нас беше Мислимович и знаехме, че тръгнем ли напред, ще получим от него топката на крак. Имахме силен отбор, страхотен треньор и накрая заслужено спечелихме титлата, която за сега е единствена в историята на Волсбург. През сезон 2009-2010 сте голмайстор на немското първенство с екипа на Волсбург. Знаехте ли, че преди това българина Мартин Петров е бил звезда в този отбор? Знам. С Петров дори се запознах на един матч. Не си спомням точно, но се бяха събрали много легенди на Волсбург. В годината, в която станахме шампиони, вкарах 26 гола, а графите 28 и стана голмайстор. Следващия сезон отбелязах с 4 по-малко, 22, но ми бяха достатъчни, за да съм голмайстор номер 1. За всеки нападател е голяма чест да бъде голмайстор, а аз успях в Германия и после в Италия. И до днес сте голмайстор номер 1 на Волсбург с 66 попадения. Защо решихте да продължите кариерата си в Англия? Вече бях прекарал 3 години и половина в Волсбург. Бяхме станали и шампиони. И всеки уважаващ се играч иска да отиде в най-силното първенство и да се пробва в него. Затова английската висша лига е най-силната. Аз не бях изключение и реших да се пробвам. Исках да проверя дали като играч съм стигнал до това ниво и какво мога да направя в Англия. Беше ми дошло времето за това ново предизвикателство. Манчестър Сити плаща за вас 37 милиона евро, рекорд за изходящ трансфер в Бундеслигата и втори за гражданите към онзи момент след Рубиньо. Какво си казахте, когато се присъединихте към новия си клуб през зимния прозорец на сезон 2011-2012 година? По това време треньор на тима беше Роберто Манчини. Преди трансфера проведохме няколко разговора с него и той много искаше да приема офертата на Сити. Отборът беше във възход. Закупени бяха много класни играчи, като Давид Силва, Яя Торе, Венсан Компани. Те вече бяха направили отличен екип и конкуренцията беше голяма. Казах си, че трябва да отида, да се развивам, да ставам още по-добър. И ще ви призная, нямах никакъв страх. Ваши треньори в състава на Сити са били Манчини и Пелегрини. Какво научихте от тези две величия в футболното треньорство? Добрият треньор винаги дава на футболистите нещо свое. Благодарен съм много на наставниците в моята кариера, тъй като научих уроци от всеки един от тях. Учиш се и от позитивните, но и от негативните неща, които ти се случват в кариерата. По това време имахме страхотен отбор и не е случайно, че спечелихме 2 шампионски титли, 2 купи, суперкупа. Когато Агуеро дойде от Атлетико Мадрид, беше сред най-добрите млади играчи в Европа и естествено от най-добрите нападатели. Но макар и двамата да сме нападатели, реално не бяхме конкуренция. В повечето случаи играехме с двама в атака. Така беше схемата при Манчини и ние често излизахме заедно на терена. Нямаше аз или Агуеро. По-късно дойде и Тевес. После се появиха и Балотели, и Негредо, и Йоветич. Да, Сити винаги имал отлични нападатели. Имаше конкуренция, играхме двама в атака и винаги се гледаше кой избор на нападателите е най-добър за отбора спрямо конкретния съперник. Кой прави дербито на Манчестър толкова специално и лесно ли се правят по 2 гола във вратата на червените дяволи? Вкарах 2 гола за 3 на 0, а също 2 и за 6 на 1. Техен треньор тогава беше сър Алекс Фергюсън. Всяко дерби е особено по своя си начин.
Никога не съм реализирал в дербито на нашия стадион, а мисля, че имам 4 попадения на Олд Трафорд. Да, винаги е хубаво да побеждаваш Манчестър Юнайтед на Олд Трафорд. Кой е най-щастливият ви момент от престоя ви в Манчестър? Титлата, която спечелихте след 44 години или 4-те гола, които отбелязахте във вратата на Тотнам? Може би е точно този момент, защото станахме шампиони след 44 години. Трябваше ни победа, за да триумфираме, а губехме с 1-2 от Queen's Park Rangers. Всичко се реши в последните минути. Реализирах гол за 2-2 в 91-та, почти 92-та минута. И когато всички си мислиха, че няма време, Кун Агуеро вкара трети гол. Тези 3 последни минути наистина не могат да бъдат описани. Трябва да бъдат изживяни, защото те минават през теб. В такъв момент не мислиш за нищо друго на света. Имали ли сте сблъсък с българите Димитър Бербатов, Мартин Петров, Стилян Петров във Висшата лига? И какъв е вашият коментар за техните качества? В миналото България имала много класни играчи. Бербатов е сред най-добрите и най-популярни български футболисти в света. Играли сме един срещу друг и мога да кажа, че беше един наистина страхотен нападател. В момента в националния ви отбор липсват играчи като него, за да направите стъпка напред. Защо се стигна до преотстъпването ви в Рома? Вече бях прекарал 4 години и половина в Сити. Освен всичко, година преди това бях продължил договора си за още 4 сезона, така че ми останаха още 3 години. В този момент обаче не бях в най-добри отношения с треньора Манео Пелегрини. Той залагаше на други играчи, а аз не исках да прекарам най-силните си години на пейката и да бъда резерва на някой, когото не смятам за по-добър от мен. В този момент получих отлична оферта от Рома и реших да я приема и да направя следващата стъпка. Да се пробвам в още едно първенство и да науча още един език. И да, днес съм доволен, че постъпих по този начин. Какъв е един Джеко извън футбола? Семейството прави човек. Имам 3 деца, посветил съм се на тях и съпругата си. Спокоен човек съм. Минаха времената, в които излизах и правих неща типични за младите хора. Семейството е най-голямата ми победа и най-много обичам да бъда с тях. Когато загубиш някой мач и се прибереш тъжен вкъщи и видиш децата си, веднага забряваш за всичко и мислиш само за тях. Кой прякор си харесвате и кой не? Диамантът си го харесвам. Играхме срещу Белгия на техния терен и победихме с 4-2. Тогава, при първия мой гол, коментаторът Мириан Михайлович ми даде този прякор и така си остана. Този матч и до днес ми навява специални спомени. Благодарен съм на Мириан и до ден днешен хората, като ме видят на улицата, ме наричат Диамант. Гледайте како кот